4 аптеки. Да влезат 2 вериги от аптеки в България, в рамките на една година да фалират останалите аптеки и те да ви продават не това, което са ви предписали лекарите и това, което ви е нужно, а това, от което имат най-голяма печалба. Край на краищата, всеки народ си избира управляващите, избира си министъра и така нататък. Българският фармацевтичен съюз никога не е имал лоши чувства към настоящия министър, както и към който и да е бил. Още в първите дни, когато беше избрана за министър, аз лично се срещнах с нея и внесохме един пакет от предложения, което между другото първо щеше с помощта на Българския фармацевтичен съюз да ни включи в профилактиката на социално значими заболявания. Второ, значително щеше да направи министъра по-успешен, отколко е в момента. И трето, чувствително щеше да бъде подобрена съдбата на българските пациенти и достъпа им до лекарствени продукти и фармацевтични грижи. И какво се случи от всичко това? Не знам дали е прочела нашето предложение, но до момента не мисля, че е прочетено. Защото ако беше прочетено, щеше да се вземат някакви мерки. Същите предложения внесохме и в Комисията по здравеопазване. Много е грешно и много е популистко да бъдем обвинявани, че ние нямаме предложение и само ни интересуват парите. Накрая, след липсата на всякакъв резултат, ние внесохме концепция за подобряване достъпа на населението до лекарствени продукти и фармацевтични грижи лично на премиера. Ами сега очаквам да видя какъв ще бъде резултата и дали до края на мандата на това правителство във всяко от 39 общини, които в момента няма аптека сключила договор с Националната здравноосигурителна каса, ще има такава аптека или няма да има. Искам да видя в 105 общини за трансплантирани пациенти от 264, в които няма аптеки, ще има. Искам да видя в 82 общини, в които няма аптека сключила договор, до края на мандата ще има такава за злокачествени заболявания за лекарствени продукти. Искам да видя в 58 общини, в които няма аптека, която да отпусне инсулин, дали до края на мандата ще има. Аз твърда, че така предложените мерки относно търговците на едро и аптеките няма да даде този резултат, а точно обратния резултат. Да, всичко това може да се осигури със съвсем малко средства. Само че трябва да се послушат експертите, а не те, които казват на този, който е на власт, колко е велик. Трябваше един добър политик да не се подава на популизъм, а когато всички твърдеха, че цените на лекарствата са високи, трябваше да каже да, тези злоупотребиха, трябва да върнат парите, трябва да ги накажеме. На другите цените са им нормални, а не всички да бъдат под един и същи знаменател. Защото в края на краищата лъжата лъсва много бързо. В един момент ти създаваш свръхочаквания, както са свръхочакванията към здравеопазването, и когато не можеш да ги изпълниш, след това те питат, ти кадърен ли си или не си кадърен. Ама извинете, и аз не мога в момента да намаля цените на OTC продуктите, защото по държавна политика те само се регистрират. Те не се регулират. И това също беше казано на министъра. Действително в момента тя докладва в парламента, че около 300 лекарства са им намалели цените. Да, съгласен съм, но това трябва да става всеки ден, трябва да става на всички лекарства по лекарско предписание, които трябва да се наблюдават от комисията, която следи цените в референтните държави. Това не трябва да бъде епизодично. Именно тогава пациентите ще го усетят. Не трябва да става на една година, не трябва да става и на 6 месеца, както е предложено, трябва да става още по-често. Тази комисия е толкова от голямо значение, че трябва да и се увеличи финансовия ресурс, трябва да се увеличат хората, софтуера, хардуера, всичко трябва да стане като в другите държави, ако искат този резултат. Тия пари се върнат многократно. Да, до сега нямаше основание да се преговарят за частично платените от касата за отстъпка. Съвсем скоро ще има основание за всичко. Само че трябва съвсем сериозно да се седне и да се иска отстъпка от цените на лекарствените продукти, които се отпускат по НЗОК.
Две трябва да са целите. Едната трябва да е тези лекарства да не напуснат нашия пазар, защото ще се намали достъпа на пациентите, и другото е да бъде обяснено на производителите, че това е бюджета, с който се разполага. Ако искат да присъстват на този пазар, моля да направят максималната отстъпка, която им е възможна, ако им е възможно. За определени продукти няма да им е възможно, за други ще им е възможно. И третото, след като твърда, че всички трябва да дадат по веригата и ние вече сме дали своето многократно, и държавата трябва да даде своето. Защото в никога една от референтните държави данък добавена стойност не е по-висок от 10%, а между 2 и 10%. Всичко това